Трябва да гледам на нещата по-спокойно. Което е твое, ще бъде твое. Което трябва да стане, ще стане. Което не трябва да стане, няма нужда да го напъваш. Тя е жена, към която не можете да останете безразлични. Зад усмивката, безспорното чувство за хумор и силния дух се крие една жена с много лица и професии. Журналист, водещ и актриса Станислава Ганчева не може да бъде вкарана в рамка. Като водеща на предаването «Бягство към победата», тя се впуска с непоклатимо желание във всяка мисия, дори да се наложи да тича след участниците на 40 градусови жеги. Днес в рубриката «Жените на България» ще се опитаме да открием другото лице на Стаси. Какво крие душата на една жена, очаквала да има дете в продължение на години и как това да бъде майка я променя завинаги. Днес аз ще задавам въпросите, но може би малко хора знаят, че ти също си завършила журналистика и ми е много интересно да ни разкажеш как от тази мечта ти успя да се влюбиш в телевизията и години по-късно да се озовеш в предаване като «Бягство от победата». Какъв беше пътя? Пътя беше осеян с много късмет, поне за мен, защото аз още бях студентка, когато кандидатствах, явих се на един кастинг в Българската национална телевизия, където се срещнах с Сашо Евджиев. И той всъщност ми подаде ръка, видя някакъв потенциал в мен. И тогава станах веднага водещ на сутрешния блок, водех културните новини. След това работих в култура и образование. По-късно Хачо Бояджиев ме забеляза за полет над нощта, предаване, за което само бях мечтала. Много, много исках да работя в това предаване, но мислех, че не мога да се добера до там. Пак късмет, Божие провидение или там както искате го наричайте. Но Хачо ме хареса. Появих се и там при него на кастинг, където имаше само мъже и аз бях единствена жена. Даже с един колега се до ден днешен се шегуваме, че той каза: аз не знам ти какво правиш тук. Той каза: търси мъж. И после, когато избра мен, аз го питах: аз не знам ти какво търсеше тук, при положение, че Хачо търсеше мъж, нали, избра жена. Да, но виж как са се променили нещата в телевизията, сега сякаш лицата са повече жени, поне така на мен ми се струва. А твърдят специалистите, че ние сме по-пробивни, по-амбициозни, по-дълго време преследваме мечтите си, докато мъжете, ако не им се случи от първия, втория път, по-често се отказват. Не знам дали е така или не, но когато я имаш тази мечта, защото нашите са ми казвали, че аз още от дете съм седяла пред телевизор и съм казвала на дядо, аз не си го спомням това, ще минат години и аз ще бъда голяма, ще бъда там, а ти ще седиш тук и ще ме гледаш. Не знам. И първо мислех да кандидатствам актьорско майсторство, учители, всички натам ме бутаха, но в един момент аз избрах журналистиката. Впоследствие завърших и актьорството, защото пък в БНТ искаха да ме ползват за различни предавания, в които имаше артистични скетчове, артистични прояви и драматургично чисто искаха да съм актриса и после завърших и актьорско. Искам ти кажа, че всяко едно нещо, което завършваш и всяко едно нещо, с което искаш да се занимаваш, просто трябва да имаш нещо върху което да стъпиш чисто теоретично. Въпреки, че наистина практиката те учи на много неща, но пък тази свобода, която ми даде актьорското, аз преди това го нямах в журналистиката. Нали, всяко нещо си има своя плюс. Няма значение, че съм била пред камера, докато съм учила още журналистика, завършила съм, била съм в БНТ. След това съм учила актьорското, но то ми даде друго нещо, друга емоционалност, друга естественост, друга любов. Ако те представяме днес като журналист ли те представяме или като актриса? Аз на всеки казвам, който както иска. Когато става дума за проявите ми на телевизионния екран, може би е по-редно да ми представят като журналист. А когато става дума за изявите ми на сцената, може би повече като артист, но все едно ми е. Все едно ми е. И двете са мои, и двете ги обичам, и двете ми помагат. Да, последния сезон, всъщност първият за тази година, надявам се да има и следващия на «Бягство от победата», ти си партнираш като водещ с Краси Радков. Какво е да прекарваш с Краси Радков времето на работа и времето вкъщи? Не ти ли идва в повече? Какво е да работиш с половинката си?
по-интересно, по-забавно и по-спокойно е, когато сме на работа. Защото там се движиш в определени релси и съответно изпълняваш сценарий, от който излизаш, но все пак се придържаш към професионализма, който всички ние имаме. И там нямаш право на сръдни, докато вкъщи е по-различно. Тогава вече не се придържваш към нищо, по-свободен си, дори да направиш забележка, да повишиш тон. И на двете места е забавно по различен начин. Защото пък добре, че беше бягство към победата, за да се видим за толкова дълъг период. Ние обикновено не се виждаме с него, защото всеки със своите ангажименти, особено той петък, събота и неделя, почти винаги е извън къщи, пътува, защото има участия. И рядко така да отделим един уикенд или два дни, в които да бъдем заедно. А там бяхме близо два месеца. Ако трябваше да избираш някой за партньор, с който да се явиш в състезанието като участник, Краси ли щеше да избереш или някой друг? Не знам. Краси нямаше да се навие. Ако аз исках да участвам в някакво състезание, той нямаше да се съгласи, защото обикновено той е по-неуверен, когато става дума за състезание и за хъс. Имаше едно състезание, в което просто се пробвахме, и беше пълен провал, защото той не отговаряше, не следеше въпроса, който му беше зададен, за да отговаря. Той просто отговаряше от чисто сърце, каквото той си мисли, а не как. Защото въпросът беше: как биха оценили другите женати? И той отговаряше от свое име, от свое лице. А пък аз му казвах: ма слушай въпроса. И той обикновено никога не слуша въпроса, никога не е разбрал. Така че той първо нямаше да се съгласи. Но да, ако трябва да избирам партньор, на когото да разчитам, не за състезание, на каквото и да било, винаги бих избрала него. Винаги бих се доверила на него и в чисто емоционален план, когато трябва да взема решение, понеже аз съм... веднага ги взимам решенията, понякога, когато ги взема под много емоционално влияние, аз бъркам. Затова винаги се доверявам на него и слава Богу, мъжкият разум винаги е по-точен в такива ситуации, когато ти си прибързан, жената е прибързана, емоционално е превъзбудена и иска веднага сега да вземе някакво решение, което в повечето случаи жени, вярвайте, грешно е, допитайте се до мъжа. Преди малко ти каза, че той има е така един доста зает график, петък, събота и неделя. Предполагам, че години наред е бил така. В един момент и той беше по-известният във вашата двойка. Сега вече мога да кажа, че и двамата, след като сте на екран, вероятно сте популярни за нашата публика. Някога между вас имало ли е съревнование? Не. Никога не сме се състезавали, никога не сме се мерили кой е повече и кой по-малко. И популярността на артиста, популярността на журналиста, популярността на човека, който се появява на екран, е нещото, към което всеки един от нас се стреми, защото това е оценка на твоя труд. Но това, че на един етап от връзката, единия е по-напред, чисто популярност, като популярност, няма никакво значение за семейството. И ако искаш да запазиш това семейство, ти не трябва да се мериш с половинката до себе си и не трябва да се надскачате един друг. Просто трябва да се разбирате и да си помагате, защото аз винаги съм му помагала, както и той на мен. Независимо от това дали сме били на екран или не. Как се промени ти като майка? О, много се промених. Много се промених от гледна точка на това, че станах по-спокойна. Много по-спокойна. Аз винаги съм искала, не знам дали от зодията, от характера или от каквото и да било, да тропна с кръче и нещото, което искам да се случи сега и веднага. Даде, обаче Господ имаше други планове за мен и трябваше да почакам, докато стана майка. Защото в началото, когато ние се събрахме с Краси, бяхме много млади и не искахме деца. Искахме да си поживеем, защото ние се оженихме за 3 месеца. И си казвахме, да, отлагахме го, да, ама когато поискахме да имаме деца, то не стана веднага. И тогава тази ми нетърпимост, тази ми непримиримост към ситуацията, някак си ме научи, че няма нужда да пресираш нещата. Няма нужда да искаш сега и веднага. Има една висша сила, която казва кога да се случи. Когато се успокоих, точно тогава се появи детето.
И тогава си казах да. Трябва да гледам на нещата по-спокойно. Което е твое, ще бъде твое. Което трябва да стане, ще стане. Което не трябва да стане, няма нужда да го напъваш. Просто бъди спокоен и следвай това, което си си начертал. Тъй като сме в рубриката Жените на България, аз няма как да не ти задам подобен въпрос. Ти като жена, която на по-късна възраст се е здобила с дете, усещала ли си от останалите някакво различно отношение? Все едно това решение си го взела сама. Имала ли си проблем с подобни коментари? Много ми беше тежко, защото повечето хора мислеха, че ние продължаваме да не искаме дете. И всички обвиняваха, че аз едва ли не, не искам да разваля фигурата си, не искам да прекъсна кариерата си или не знам, за да имам дете. А ние в този момент водехме нашата ужасна борба и аз на никого не исках да казвам за това. Няма нужда. Защо? Имал съм случай, в който съседка ме е посрещала на входа и ми е казала: "Айде, време ти е вече. Моя син ти е набор и аз вече имам внучка." Какво им влиза на хората това в работата? Аз нещо ще променя ли? Тя нещо ще промени ли, като ми го каже, освен че ме наранява жестоко? Да, случвало се такива различни подмятания да ставам свидетел, което всяка една жена в такова положение знае колко е трудно, колко е тежко, как се прибираш, започваш да плачеш и казваш: "Господи, добре, какво сгреших, кого нараних?" Но това, което ти се дава, е да те научи на нещо друго. Да те научи, че аз и ние не е трябвало да отлагаме нещата, които е трябвало да се случат на онзи етап. Защото сме били егоисти и защото сме искали да си поживеем известен брой години заедно. Това ли беше най-трудният период в живота ти? Имаш ли други ситуации, може и професионални, в които си се чувствала на дъното? Да, това беше най-трудният период. Нямам други ситуации. Не можеш да сравниш работата с... Не мога. Не. Някакъв начин. Не. Това е нещо, което е вътре във всяка жена. Всяка жена мечтае да стане майка и когато това не се получава, краха, срива е ужасен. И ти трябва да си ужасно силен, ти трябва да си много смел, за да се изправиш и да кажеш: в крайна сметка, успокой се, приеми го и каквото има да става, ще става. Има и други начини. Това, че някой осиновява дете, също е начин. Аз го адмирирам и много харесвам хора. Имам една съседка, която наскоро го направи. Бори се дълги години, не се получи и съм много щастлива за нея. Има ли жена в живота ти, от която се вдъхновяваш? Се разбрахме, че съседките... някои, да, някои не. Съседите са... как да кажа, понякога по-ценни и по-мили от роднини дори, защото могат да ти помогнат веднага, могат да ти дадат съвет, могат да ти дадат координати на когото трябваш, но от друга страна това любопитство и тази злоба, която я има у някой, не е хубаво да се толерира и е хубаво така да се махне и да се забрави. Обаче някои неща не се забравят. Добре, сещаш ли си за някоя жена в живота ти, която си срещала, която си казала: "Искам един ден да приличам на нея по това или по онова, като качества"? Може би на моята баба, на която аз съм кръстена, баба ми Станка. Тя нямаше висше образование, беше учила до 5 или до 6 клас, защото тогава момичетата не е било хубаво да учат много дълго време, то е трябвало да работят, да се задумят, да имат семейство. Тя беше най-добрия разказвач, когато си спомням. Тя разказваше истории по такъв увлекателен начин, с толкова много думи, с такова описание, че просто, ако тя беше учила малко по-късно, сигурно щеше да бъде един от най-добрите писатели, български писатели. Беше страхотно. Не знам, аз не мога да се изразявам като нея, не мога да разказвам като нея, не мога да съм толкова увлекателна и толкова да паля хората около себе си, защото когато тя искаше да накара някой от нас да направи нещо, тя му разказваше история. И тогава аз на драго сърце отивах, примерно, да помета или да свърша някаква друга работа, когато тя си ги измисляше тези истории. Те не съществуваха, не бяха от приказките, които трябваше да учим в училище. Нейни истории. Ако ти планираш бягство към победата, кое би било мястото, на което би направила финала? Място в България, което за теб е изключително важно.
И мисля, че това е така да приключим интервюто. Много са ценни всички места в България, които посетихме, които аз съм посещавала, които по някакъв начин ме вълнуват. Може би връх Шипка. Връх Шипка, защото там там ние сме завоювали своята свобода. Ние, да, с друга подкрепа, но ние българите. И стихотворението на Вазов, щом стъпа на връх Шипка, винаги звучи в ушите ми. Много ти благодаря. И аз на теб.